Здравейте, аз съм Ицака24 и сега ще ви покажа как да си направите дек в duelingnetwork.com. Ето тук, къде пише Deck Constructors. Ето това е моят дек. Ще го кръстя Ицака 1, 2, 3, например. И сега, пишете името на картата, например Exodus. Ето, излизат ми. И сега просто я дърпате. Може да добавите каквито си искате карти, но има и забранени карти. Както сега ще ви покажа, пишете марш мео, ето. И ето тази. И така, пишете името. Много ще по-лесно да напишете Monsters, да търси и да изтрия името. И си търсите подходящо чудовище за дека, който вие ще си изберете. Но за Monsters не ми е. Най-лесно е да напишете Hero и да си направите сте от херата. Това ще сложа, това ще сложа. И ако познавате херцата, разбира се. И сега съм пуснал само чудовищите копия. Да сложим малко. Не. Така, като гледам, ми излизат само чудовища. Да, само чудовища. И така си избирате карти. Но си има ограничен брой за X-Deck. От дека в момента от 19, максимум е 60 карти. Също така може да купите някоя карта. И така. Кога сте готови, искате Save Deck. И е готово. Дуел рума може да направите също така и дуел. Но за това ще ви разправя в следващия клип. Довиждане! Ако този клип ви е помогнал, моля харесайте.